Тодор, се казва, рибар съм. И влачеше реката много дънери, буклуци, много, изключително много, които прави много лошо впечатление. С цялата държава е пълна с пластмасови бутилки, с буклуци. Но иначе като... На наша страна нямаше никакви поражения, покача са много водата, много калва беше в реката. Общо взето това е. И до тук беше вето бежир. И он е присъден много хубав за снимане. Цяла работа си тия щита. Значи цялата...